света. Оттам до Бургас стигам на време, без да свалям тъмни очила. Сещаш се защо е така? Умората, брат, не можах да се наспя. Аресозо по градина, каваци, смокиня, ахтопо. Да му се не види, обичам жегата, сине море. Здравейте, вие сте с Music Space TV. Сега е лято, нека бъде лято. Какво ще правиш ти това лято? Аз скоро се върнах от морето, от снимките на клипа и утре пак заминавам там, където снимах на клипа. Също това е един остров, казва се Лимнос в Гърция. Общо взето там се кара сърф най-вече, няма курорт, няма такива работи. Много е пусто, има само дворчета с кокошки петли, които не те оставят да спиш въобще, но в същото време духа много хубав вятър и караш сърф и се докосваш максимално до природата и там явно ще изкараме лятото. Дел те за рибите по сърф покрай прогноза? Да, той се зариби покрай този филм за сърфа и аз покрай него. Ние по принцип сме си такъв тип хора, в смисъл зимата караме сноуборд и просто трябваше да заместиме спорта и през лятото и затова... Това беше най-подходящо нещо, което трябваше, което направихме. Докато снимахте клипа, как издържахте да не е парти постоянно, а да работите? То си беше парти постоянно. Ние се шегуваме, че ние го снимахме общо за 3-4 дни и от време на време снимахме. Значи бяхме там 3-4 дни и от време на време снимахме. И много се забавляхме. Ние всъщност, това са ни едни от най-близките приятели. Диляна Попова също участва в клипа, тя ми е много добра приятелка. Това е наистина... Боже. Вие ги избрахте дел. Вие ги избрахте дел и не е защото сте приятели. Ами да. Какво правят дел клипа? Как решихте изобщо да има още някой в него? Вас два. Е, и слави ли? Ами просто защото е много летна песничката, много е такъв небрежен стила. Искахме да е нещо къмпингарско, на пяска, с купон през нощта, китари, огън. Твоите снимки не са от най-къмпингарските. Е, то аз и на къмпинг няма да си сложа расо. Но общо взето искаме да покажем истинската лятна атмосфера на такива хора като нас. Как ние изкарваме лято всъщност.